свърши, бе! Дебелак! После се заключи оттам, отваря вратата и ми дай всичките пари. Абе, ти не отваря ли се правиш, бе, педерас? Сега ще викам момчетата, ще ти спучат капак неща. Ще ти спукам гумите, бе! Отваря ти повече пари, дай ми веднага парите, чуваш ли? Не знам, потърсете другаде. Вятър има в цялата околия. А вие се търсете друга енория. Чакай. Поснимам днес, като ще казах, че не работи. Снимам, стига си пускай се наведи. Хубаш ме, бе! Добре, раз фирме. Ами ще ти правя. Ама ще горе, ама. Ела тук, ама. Педерас! Лъпва и шефите тук. Ти мене трябва да защитаваш, не да се натягаш на шефа. Какво си ме зяпнал? Ходи си я при една чекия. Да си ходи. Върнете й документите. Тогава ще подпиша.